Здравейте! Днеска в Черпаците и приятели, пак на гости е Цецо. Здрасти, Цецо! Здрасти, Цецо! Днеска ще правим нещо много интересно. Питка. Да, бая работи си приготвил. По рецепта на моята приятелка Диди. Тя има много хубав канал за питки. Съчетава тестените изделия с изкуството. Даже ти препоръчвам да видиш канала, ще остава линк долу в описанието. Сега тук смешното е, че аз питки при живота си почти не съм правил. А пък аз никога. Никога. Още по-рядко, с един път да кажем, то още по-рядко. И ще е голямо предизвикателство. Обаче доста съм изял. Между другото, в момента се сещам за една картина. Запорожци пишат писмо до турския султан. Може би ние така ще гледаме. По същия начин. Ами ще видим накрая, може пък да се справим. Може да се справим. Ако искаш да почваме, да ни втасаме ни преди... Да. Да, почваме. Да почваме. До къде ще я докараме? Цецо, преди да започнем рецептата, така да се каже рецептата или поне опитът по тази рецепта да направим питката. Спомня си, че ти в предното видео искаш да дадеш чашка. Точно така. Зрител. И вече има на кого. Има на кого, защото реално коментарите са два. Вече ще го изменим това нещо, всичко ще направим във Facebook страницата, защото в YouTube е много трудно. И чашката я печели. Това другото момче, което е отгоре, той има изпратена вече чашка. Да. Значи тази чаша печели Пеньо Бежански. Ако се свържи с нас, ще си получи чашката. Знам, че има малко... Само да се свържи човек с нас. Малко нередности има... Не бих казал нередности, пропуски с YouTube, защото там не мога точно да видя кой лайква и самите юзери имена са по-различни и има няколко пропуски на чашки, но обещавам, че абсолютно всички ще си получат чашките. Раздали сме над 50 чашки, в момента чакам нова партида, продължавам постоянно да пращам чашки и да раздавам, така че всеки ще си получи чашката. Даже Цецо има две. Аз моите и двете съм си ги получил. Да стартираме, Цецо. Да, добре. Ще ползваме една рецепта като пищов. Да. Нали? На това, което ще правим в момента. Да. Така. Изпитана работа, да видим ние колко... То тук вече тестото е готово, така че майче първо трябва да стигнем до там. Така. Добре. Аз така малко се подготвих, ама колко съм се подготвил, аз не знам. На рецептата съставките ли да прочитаме? Не, съставките няма какво да ги четем на хората. Ние ще ги оставим прямо в описанието и линк към нейния канал. Виж сега какво пише. Приготвя се меко тесто. Може би до тук приключваме. Дай сега да видим тук. Ползвам миксер. Яйцата, киселото мляко, солта, олиото и водата. Като оставам 50 мл за активация на маята. Точно това ни трябва. Да. Се разбъркват в миксера. Спри сега и дай пак съставките. Киселото мляко сме си го измерили в тази голяма. Яйцата, значи чукваме. Яйцата. Сега, тук си има една тънкост при рецептата, че два жълтъка трябва да останат за намазване. Това не го пише. Пише го, малко по-надолу. По-надолу го пише, да. Защото вече щеше да е късно. Ако не бях го погледнал, да чукна яйцата и после да го прочетем, щеше да стане голям смях. Цецо. Добре, значи тук само белтъци слагаме, при киселото мляко. Два белтъка и едно цяло яйце. Добре. Сега. Супер. Значи два белтъка и едно цяло яйце. Това е много важно. Много ще спрем видеото, така да се каже, защото забравих да донеса телче. Сега, Цецо, чукнахме при киселото мляко, трите яйца, като два жълтъка ги отделихме. Да. Само, че тези два жълтъка ще ни трябва в последствие. Това, което си спомням при рецептите, че се слага малко олио в тях. Точно така. Така. И малко прясно мляко. Пише по една капка, но ще сложа малко по повече. Добре. Така. Сега, Диди това, което ми е каза, нали, то и аз го знам също така. Ако ги оставиш така жълтъците, те ще изсъхнат. Без нещо да добавиш, т.е. ако чукнеш само два жълтъка отделно, няма как да ги съхраниш. Почват да съхнат. Значи ти сега служи прясното мляко и това го... И малко оливцето, би трябвало да ги съхрани. И сега това ще го приберем в хладилника, защото не се знае никога ще можем да стигнем до момента да ги ползваме. Дай Боже да стигнем въобще. Не мога да кажа. Не мога да кажа още. Така. То аз даже до тук не съм стигал, ако трябва да съм честен. И това е много, Цецо. Цецо, да. До тук докарахме, сега е време да активираме маята и след това ще си продължим с места.
Маята, както ти прочети, от тази вода, дето съм изтеглил 300 мл, така пише по рецептата на Да, от нея 50 мл. 50 мл на око. Така, водата не е студена. Всичко предварително като яйца съм изкарал на стайна температура. Водата е хладка, даже по-скоро клони към леко топла, за да може да се активира маята. Тук слагаме маята, половина, една втора. Значи това прави 21 грама, защото купчето е 42. Така си е определено купчето за мая. Слагаме маята и за да се нахрани маята, поне аз както знам, се слага захар и една лъжичка брашно. Интересно. Това са неща, които не ги знам. Да, вече ще ги знаеш. Значи... Така. Да. Разбъркваме хубаво. Че те някои хорори дори почват така. Решил да активира маята. И някой сега ще дойде на изделие. Да видим какво ще се роди от това чудо. Да. Да, виждам ги как се хранят организмите. Страшно е. Добре. Знаете как се хранят. Сол трябва да сложим. Сложихме ли? Тука? Да. Не сме. Еми ето. То не пише. То не пише, ама тук пише. Яйцата, киселото мляко, солта, олиото и водата се разбъркват в миксера. Но тук пише сол. Да. А тук няма сол в рецептите. А вижда ли в рецептите има сол? Ще се бием. Има 15 грама сол. Значи аз не съм я приписал. Така, 15 значи грама бъга не е в... не е в рецептите. Не. Айде слагаме 15 грама сол. Така. Ами олио трябва да се сложи. 60 мл олио. Сега ще го измерим на него. Цецо? Да. Слагаме и 60 мл олио и най-сложната част. Барабаните. Бая фалшиво го взех, обаче пък с това се справих перфектно. Аз по-хубаво слагане на вода в съд не съм виждал при живота. И видя ли с лявата ръка? Да. Честно казано. Въпреки че то при мен няма някакво разлика. Значение. Конкретно за готвенето няма разлика. Но все пак. Знаеш ли какво следва, Цецо? Разбиването на миксера. Това аз ли ще го правя? Ти ще го правиш. Долу в краката имаш контакт. Супер. Други ти крака. Тук нещо трябва да изключа, така ли? Да. Нали трябва да останеш? Да, къщата. Останеш? Браво. Мерси. Мерси за помощта. Дай сега да разбиваме тук. Чакай да видя сега. Ето ги степи. Мин Макс. Първо са... Да. Чакай първо да... Това е пулсацията може би наляво. Добре. Внимай се. Супер. Личи си, че съм бил куфражист, нали? Сериозно ли? Да, разбира се, в казармата. Четвърти разряд имам. Чакай, че нещо пуснах на Макс. Гледай да остане все пак нещо вътре. Остава. Още малко биде, още малко. Хубаво така. Хубаво раз... Доволен? Идеално. Добре. Може да го изключиш, ако имаш сили да се наведеш. Реално. Добре. Не правете това от дома сега. Два пъти клекна стана. Всичко на място ли? Изморително е. Да. Цецо, както ме попита за маята, какво значи да се нахрани, да
стане на пяна, ето виждаш какво се получи. Някаква много интересна консистенция. Ето, това е, защото като е по-топла водичката, се получава точно този ефект. Добавяме сместа маята. И сега с малко почнем ли, няма спиране. Няма. Който го е страх от мечки да ни ходи в гората. Не ме е страх от мечки, да ти кажа честно. Аз не съм срещал, да ти кажа честно, затова съм смел. Значи не е нужно пак с миксера, така с телчето си. Не знам, честно. Защото ако трябва да включвам, ти видя колко съм... Каква машина съм с миксера. Смехът тук, Цицо е друг, че хората си ползват роботи, където си месят тестото и всичко. Аз нямам такова нещо. Второто нещо, което търсих силиконова подложка за точен, точно този ден, де търсих, нямаше по магазините. И сега ще падне голям смех да точим на тая мушама. Просто ще предстои голям смех. Но малко по малко, ако ни се отдаде, ще накупа и робота, ще накупа и подложката и всичко и ще почнем да правим повече тестени рецепти. Както казва Диди, ако хванете тази рецепта, карайте ги наред. Тя такива плетеници прави, че то не може да... Ти само като го гледаш и вече езикът ти е на флонга. Да. Е така като го оплете и го сложи. Хвани го ти, оплети го. Не, сега след малко ще видиш какво ще се случи. Поетапно добавям присятото брашно, като след първата доза слагаме оцет. Така. Значи да кажем, ще сложим Цецо около 100 грама брашно, ще добавим оцета. Да. И то колко беше брашното, колко се слагаше? 1 кг. Цял килограм. Да. Между другото, въобще не е удобно да присяваш в такъв съд в момента. Просто нямам по-голям съд да умеса. В момента не съм си го предвидил, трябваше да си донеса от къщи. Дето се викам, а не съм. И малко тук ще... Нека се качва нивото на трудност. То нивото на трудност не е достатъчно сме го качили. Добре, да видим какво ще се получи. Лесно няма. Лесно няма, добре. Те ме ни се смеят. Домакините, дето месят през ден, през два и бабите на внучетата, дето как гледа как правим ни схеми. Добре, нека да видим какво ще се получи. Цицо, това е моята идея. Поне до оцета и малко след това ще месим в тази купа, колкото леко да затегне. И след това ще прехвърлим всичко в тази тавичка и тук вече ще си го месим на ръка. Добре. Това ще е много интересно, да видим дали ще може да умесим тесто на ръка. Ще видим. Това ще е много весело. А за присяването аз да държа ситото, пък ти слагай брашното, ако искаш работа в екип. Не съм сигурен, че си сял брашно и от сито и тук не знаеш, че е така, като направиш около не повече от 20-30 грама ще остана тук и всичкото брашно ще е... Един вид да ни рискуваме. По-добре да не е, защото имам само 2 пакета брашно, не знам дали ще можем да изкарим 1 кг от него. Добре, да. Така като почнем сега, ти ще бъркаш малко с... Аз съм много дискретен човек и никога не казвам директно неща. Сега къде са, кой ще стане? Така, давай, върти. Дай. Много дай. Така. Да не остане нещо в ситото, да се чувствам полезен. Става. Те не виждат, зрителите, но става. Не могат да ни виждат. Бъркай се после, бъркай. Виж как държиш те от цеца, гледай си. Аз ще го хубаво, виж. Ей така, да, още малко брашнице ще сложим. Аз все едно... Оп. Да. Тръгна. Държа все едно художник четката, нали? Горе-долу, да. Ами творим изкуство в момента. Ние творим, ама Пикасо творим в момента. Пикасо. Кубизъм. Айде. Няма да останем разбрани в момента. Виж как хубаво разбъркам. 100 грама 100% сме сложили. Да. И е време да сложим оцет. Оцета. Така. Оцет за какво слагаме? Не ми задай такива въпроси пред камерата, моля се. Мисля, че помага също за бухването. Да. Защото така съм чувал, че слагат също оцет, сода и оцет, примерно по-малко количество сода и оцет, но не съм много... Ние да не творим в момента бомба да правим. Цецо. Всяка, че обърках ръцете. Да. Да. То ти се притесни. Само не ми бутай ситото, защото не ме остане брашно. Айде, така малко на чомпи. Малко спи низ.
Това в момента разбираш колко е комично. Не, аз не го виждам, така че... Чак ме е срам да се дигне главата. Да. Така, сега ще се видим. Аз да ти кажа, цял живот се излагам и вече няма никакъв. На слънце, на сянка, цял живот се излагам. Да. Цецо, в този ред на мисли, знаеш какво ме успокоява? Какво? Че когато почнем да месим на ръка в тавичката, в този момент хората на излагация ще го забравят, защото ще има нов повтор. Да, разбрах. Това е доста оптимистично. Доста така стимулиращо, да ти кажа. Честно, нямам търпение да преминем на тавичката, да го месим както трябва. Остана ли много брашно още? Аз още не съм почнал. Ти пък. Аз се изморих вече, човек. Да. Просто няма как повече в ситото да слагам и по-рязко движение, защото нали ти казвам какво ще стане. Всичко отстрани ще стане брашно. Аз затова не ти давам. А искаш ли да пробваш? Да сипвам брашно? Да. Да. Айде, ще ми стане интересно какво ще стане. Дай на мен тая бъркалчица. Колко много брашно има. Да, сега набързо ще го... Не. Да, не си пресня, че ми удръш ръката. По-добре удрай. Това е много трудно. Нали? Това някой трябва да наемем той да го прави. Оп, тръгна навън. Да. Цецо. Дай си ми бъркалката. Взели си бъркалката. С нея по-добре се справя. Какъв е сега професионалният термин за това, което правиш в момента? Това, което правя в момента, няма професионален термин. То не е измислено. То не е измислено. Това в момента, което правя, няма професионално. Натягаш тестото. В момента осмен за смех за друго. Не, просто съм измислил вариант, по който можем да го направим с нещата, които разполагам. Както ти казах, нито достатъчно голям съд имам да го размеса в момента, нито имам от тия роботите, където месят. Ицо, важното е да имаме желание. Желание имаме. Съд може да нямаме и робот. Аз затова това викнах, някой бърка тук стелта, че да не се излагам сам, бе. Да, ясно. Обикновено аз така много тракам да показвам уж, че нещо много работа. Да, като трака човек, все едно много работа върши. Да. Ти това от мен си го видял. Иначе много мекичко стане. Мекото и 100. Значи то рецептата почваш и така. Замесвате мекото и 100. Ето. Знаеш какво, трябваше така да се мъчим, аз да ида до някоя хлебарница да взема готовото 100 и направо като мъчим се, накрая да го покажа готовото 100 и да кажем, машинки. Хубавото, че това сега е лесната част. Това е лесната част? Да, това е лесната част, може би. Там, като гледам под рецептата пише много вика лесна питка. Двама човека се озориха тук. Домакините си ги правят, те си ги месят стоята гледа. Поне ще позабавляваме малко домакините. Да, но е забавно. То вече само за това става. За смях ли? Сега, Диди казва, питката, т.е. тестото трябва да отвои обема си, така, т.е. да втаса. Аз поне това, което съм виждал по филмите, е така като втасва, че тестото изсъхва отгоре, хваща коричка. Затова е така, ще го намажа с олио и ще го оставим да втаса. И да отвои обема си. Точно така. Значи това цялата трябва да стане. Почти. Почакаш. Така, тавичката ни е, както пише в рецептата, пак трябва да погледнеш, около 32 см, мисля, че там пише 30, така че сме в рамките на нормата. Подмазал съм я с олио. Тестото си увеличи обема 2 пъти, нямам нож за тесто, така че ще действаме... Да, диаметър 30 см. Да, 32 е тази, така че ще стане. Okay. Сега как да срежа така тестото, че да ни баталясам тавичката. Нямам такъв нож. Добре. Значи това, което видях първо... с това няма да стане. Добре, тук и аз мога. Можеш, но не можеш. Така.
Добре. Цето това го отстрани вече, няма да ни трябва. Това, което видях в ключото на Диди, я го сложи това от твоята страна. Точно така изглеждаше и на клипчето. Реже на 4. След това трябваше малко брашенце отдолу да сложи. Да ги оформи някакви топки. Не някакви, бях си много хубави топки. Дали да не минем вече на... Не, няма да минем на диската, защото... Мушамата, защото няма да има мушама до края на рецептата. Така, до тук ги оформих на тия топчета. А от тук нататък какво От тук нататък едната питка я режеш на 2. на 2 и после едната половина на 3. И оформяш 3 малки топки. Които ще послужат за основата. Защото от тях ще се направят 3 блата. Абе нещо... Така. Те не трябва да са толкова кръгли. Може и да са трапецовидни. Както викаш, дойдат. Така. Май нещо такова беше. Точно така. Много добре. Сега трябва да точим ли? Да, и ти ще разточиш една, аз не. Да, не сега какво ще стане. Ти май, че аз така от чулка не съм точил никога. Значи колкото мен. А цецо тук нещо не е как трябва. Що? Много малко станаха тия топчета. Или камерата там е много приближена. Сигурно е приближена, виж тавичката. Да. Ето точно по средата си, за да има място и отстрани. Бяха по-големки. Не, това е нормално, трябва да вършим сега. Цецо ще вземе стане. Как няма стане? Нещо е такова беше. Да, даже големичко стана. Ама окей. То малко се свиса, като го дръпна. Чакай. Като залепиш, обръщаш малко с брашенце. Аз да не се изцапам за това. Да не се изцапаш с брашно. Добре, Цеца. Добре. Явно ще трябва да се изцапам това. Видял се, че пак съм на строителната площадка. Това... Това ще ви коства много пот и енергия. Виж, като точиш, ти все пак от някаква степен от средата тръгваш и въртиш точилката. Просто се хлъзга отдолу и затова не ми е удобно. От средата... той на другата страна. Разточваш. Много хубаво направи. Горе-долу на тази големина. И сега ни трябва още едно, трето такова. Айде, аз ще го почна, ти ще го довършиш и така. Не, ти ще го довършиш, аз ще го оправя. Мали, още колко начакат. Още не сме почнали да оформим. Не ми се мисли. Чакай, че са залепи Цецо. Видях, ето го обръщам. Видях мискини. Тъкмо щях да го обръщам. От средата на посока. Айде на другата, че аз само в едната правя. Получава се. Да, между другото се получава. Чакай, че го свиш. Така като го мяташ и го удръж, го свиваш. По-нежничко трябва да не знаеш. Чакай. Виж, ще почна да го правиш на елипс. Е така по-нежно. Така като флокниш, го почва да се свива. Разбрах. Има си тънкости, които една-две тънкости остава да владея сега все пак. Почти си завършен. Но ето, сега мисля, че се получи чудесно. Идеално. Сега, какво следваш? Помниш? Да, редиш в тавата. Не бе, Цецо, чакай. Как бе? Маслото, да, извинявай. Вярно. Ти ще слагаш сиренцето сега. Хубаво. Аз ти толкова масло, че да не стане пък прекалено много. Малко сиренци, не да прекаля. Хубаво го разпредели. Хубаво е така. Това, което направи Диди е следното нещо. Оформи блатчета, така ги нареди едно в друго. Може би съм малко сиренцето не е дружко ли?
видях, че леко ето това направи. Ето така. Получава се. И? Основата. Ако до тук е готова питката и това е питката, сме перфектни. Да. Лошото е, Че не е. че не е. Последна. Сега. И това ги беше оставила, тези две, ти помня, че... Да, а тези ги наряза на 8 части. На 4, искаш да кажеш? На 4. Общо 8. Общо 8 бях. Да. Не е чак толкова лесно да режеш тестото, както изглежда. Не е толкова трудно, сега домакините знаят. Ако ти дам на тебе, ще го смачкаш. Затова не ти дам. В смисъл, ако имах нож такъв, който е... Дай последното да пробвам да видиш, че няма го смачкам. Айде, давам ти. Оп, чакай. Айде, стриж го това на две. Как няма го среш? Виж как хубаво сега. Добре. Не ти се вярваш, а? Не. Малко повече доверие. На база какво да цецо? На база доказаните ми през годините качества. Сега тук си... Да, сега тук има една тънкост, но аз си мисля, че първото като направим, другите сами ще тръгнат. Да, сега тук трябва да действам бързичко, че лимчите стото почва да притасва, това не е много работа. Така. 8. Майко, кога ще ги разточим 8? Цецо, това ще е светло. Верно, че денят е дълъг, ама да. Аз затова чаках юли месец, защото денят е по-дълъг. Да не свършим по-тъмно. Даже най-дългия ден трябва да видим. Той мина вече. Мина. 21 юни мисля, че беше най-дългия ден. Но още сме в рейнджа на големите дни. Сега преди, че това лъзгане отдолу много ни пречи, но това са условията в момента, с които разполагаме. Ако беше силиконова подложка, но не намерим. То лесно всеки може. Това е номера. Големия майсторов. Така, Цецо, помниш ли тук какво беше сега? Ами, мажиш. Да. Така. Дай малко и тия. Нали искаш и ти, то не е само аз. Не прикаляваш много с маслото, Цецо. В смисъл, защото ще стане много воднисто, така. Не съм... Няма почет, че се те взима повече. Не съм мазал с... Да, това ти стига като количество. Добре. Просто го разпредели хубаво. Идеално. Разпредели го хубаво. Ага. Така. Нави така. И нави така. Така. И направи нещо такова. И тук може би го щипна с пръст. Някакси така го щипна да се затвори. И така още 7 пъти. Да, окей. Окей. Ето, до тук го докарахме. Че после има едни по-малки. Няма да ги слагаме още в тръчките. Добре. Аз ти казах, че ще стане ти. Ако искаш, ти ги разточвай, че си по-добър, а пък аз ще ги сгъвам. И да не искам, Цецо, ще трябва, защото... Виж, това си стана хубаво сега. Не, че няма много време. Демек, аз нямам голям избор. Трябва да ги разточим и да ги направим, защото... Викам, това стана хубаво. Супер стана, да. Аз не очаквах да стигнем до тук, така че... Между другото, аз много не гледах клипа нататък, защото не мислех, че до тук ще го докараме. Добре. Ти сега ме оптимиста. Следващите не знам какво беше, защото наистина... Всички са по този начин, просто стават по-малки и по-малки и по-малки. Това е, което прави тя. Много интересно. Давай, Цецо, сега това. Тя нарочно ги прави така. За да намърчи. Не, декоративно, в смисъл... За да намърчи. Да не се възгордяваме, като ги направим големи. То не е толкова, да ти кажа... Лесна била питката. Лесна е, бе. Лесна, ако не я правя аз. Ако я хапваме само, Цецо е лесна. Аз вече не се притеснявам. Даже с всяко следващо ставам по-уверен. Нормално. Това смятам да го сгъвам вече. Чак вече ма чакаш. Цецо, ти... Моля ти се. Допреди малко успявах да ги намажа, сега вече така ми топка с краката. Аз ще си пусна нещо да си чуя някоя песен, докато го замесиш това. Или едно кафенце да я напия. Едно кафенце ще имаш време. Ма да видиш да си го вземеш от машина. Не прекалявай, пак ти казвам, пак прекаляваш. Цецо. Това нервен пръст, дето имам. Това тик за масло, виж сега. Нервен спусък имам. Нервен спусък имаш. Цецо, сега какво правим?
Точно ще стане. Ей. Право вече го виждам как се получава. Добре. И форма си има, и замисъл, и идея, и концепция, и всичко. Цецо, следващата стъпка. Нарязваме на 8 части. Ако вече покръвта са тестото, но не е фатално. Оформям ли аз? Да, оформи. Сам човек би се озорил. Но като сме двама, проблеми няма. Става двоен зон. Добре. Да, почвай да точиш или аз ще ги точа. Ти ще ги точиш, че си по-бърз, а пък аз ще ги свивам. Добре. То всеки си има... Всеки е добър в нещо. Трябва да си открие таланта, човек. Моя явно е в завиването. Мисля, че не бяха много големи. Да, по-малки са. Трябва и по-малко сирене да слагам. По-малко сирене си, масълцето много да внимаваш. Да. То ти го слага, аз ще слагам сиренето на това. Нещо е такова, май бях. Да, така съм мисля и аз. Ето така мисля, че е добре. Предостатъчно, да. Слагай направи тук масло. На конвейер стана работа. Не се по-добре и по-добре ставаме, Цецо. И в приказките. И в приказките, и в точното. Не го уверено вече точно става чук. Ти вече тия си майстърче. Но как? Вече не мога да бия на това за Няма как. Оп. Браво. Ти всички ги разточи. Не, теб ще. Аз всички ги намазах. Сега ще ги сгъна набързо. И минаваме към следващата стъпка, която е много интересна, доколкото си спомням. Това е номера, бе. Всичките да ги правиш не едно по едно като... Като нуп. Като нуп. Като най-бавният готвач в света. Ти вече го фарса пишеш. Малко или много сега. Не искам да съм нескромен, ама бая вложих. Това ми се получи най-хубаво. Гледай колко е идеално. Нещо такова ме да ще се. Нещо такова ме, да. То по-скоро декоративна му е функцията. Само по-на средата. Средата беше от 2 блата. Да. С масло и сирене. Много ми помогна, Цецо, благодаря. Моля. Пак да заповядам. Затова съм тук. Това е когато викнеш майстор за ВИК-то, че имаш теч, той каже има теч. Не прави човек. Да го констатира, но професионално. Топа, аз не ти разбрах иронията. И брашното съм изчислил, няма повече. Ако не ще трябва да мериш. Сара, просто той и сиренето е изчислено, защото тук слагаме и повече няма. Няма. Маслото е изчислено. Всичко е просто готово е средата. Да, тавичката насам да влезе все пак в кадър. Айде. Малко големичко дойде, сега ще свием. Сега ще заспиш, видиш. Ето, имаме средичка. Просто така. Давай да редим сега другите работи. Така, Цецо, докарахме до тук. Докарахме, сега декоративно така. Как беше? Така ли се реди? Да. Така. Дай тук. Аз ще слагам. Така. Може би трябваше, както отдели, така вече на клипчето, тя ги прави успоредно ли, как да го кажем. Как хубаво съм ги свила. Право. Право ненагледно. Другия път сърмиш, че дам да правиш. Не съм правил. Ето. Искаш ли да направим? Може. Хубаво. До тук какво беше? Те хубаво ги имаш ти, ама как? То ти остана едно... не ти остана. То в средата имаш също нещо. Имаш ли, да? И къде е? Не знам.
Чакай, 1, 2, 3, може би 4, 5, 6, 7, от това 8. трябваше по-малко да направя. От двете едното да го оставя и другото да... Нещо такова беше. Нещо... А сега тия как ще ги направим? Добре, знаеш какво ще направим? Така малко ще я повдигнем тук. Ще я дръпнем. Добре, сега тези как бяха? Тези просто се мажат. И къде се слагат? Слагат се пак между тези още по-малко, ето така. Хайде давай да те видим. Чакай да видим. Теорията хубаво, дай да видим сега. Няма теорията, много добре се сещам какво се правиш. Чакай сега. Човекът си е уверен, като си знае какво прави. Дима са ми си в работата. Така. Не. Точно така беше. Не беше така. Точно така беше, виж. Ето, изобщо не беше ето така. мънички. Ето. Ай, пусни клипа да виж, че изобщо не е така. Бръсни са ми ръцете. Тук Абе как е, човек? Виж какво стана хубаво. Погледни. Не е така. Шедьовър, просто... Може по към центъра да ги сложим, след като няма ли център, така. да ги свалиш. Малко ще я модифицираме сега. Не бяха така. Така бяха. След малко ще ти го пусна да видиш. Аз ти казвам, че не бяха така. Да фаним бас. На бас какво? Един магнум. Какво е това? Сладолет. Сладолет, не ям и затова не го знам. Добре, какво ще фаним? Не, набира. Аз не пия бира. Ама аз пия, няма страшно. Добре, Аз така една чаша взема. На те бира, на мен сладолет. Добре. Айде да видим. Напечета слънцето. Внимай на пеко, ти казвам. Аз си казвам, че да напече слънцето. Ето ги. Знам, Ма то няма логика да се свиват по друг начин. Абе как ще няма логика? Цецо, ти с масло ли се надиша, не знам, виж. Аз ти казвам, че не е така. Ти си мислиш, че се свиват по друг начин. Абсолютно. А те се свиват по абсолютно същия начин, както до сега. Не е вярно. Вярно е. Не е вярно. Пак ще си говорим. Ще си говорим сега с малко като пуснеш. Броени секунди остават, докато се разбере кой е прав, кой е крив. Това стана шедьо. По-хубаво от оригинала. По-хубаво от оригинала, да ще ме прощава твоята приятелка. Значи едно време, дето са ползвали кожи, Да. кралети, значи кожите от животни са седели по-хубаво на кралети, отколкото на животните. Тай нещо е така. Да, така. Тая кожа седи по-хубаво от на животното. Отивам си измия ръцете и пускам клипа. Хайде да видим. Така. Хайде да видим. Къде е? Ето е. Гледай се. Гледай се. Момента на истината. Ами как да не е? Виж сега на забавен каданс как го прави. Същото Не е направих същото. ясно, Не е същото, Цецо. Ти го завива в двете страни. Виж, че го завива само на две и го свивам така. Е хубаво да не е същото. Изкарах ли сладолет? Изкара сладолет, айде. Сега средата ти изкарай. Това не знам, това от джоба си го изкара. Сигурно. Това от джоба го изкара. Това някой го подхвърли. Ето това Диди си го изкара от джоба. Никъде в рецептата го няма това топче. Никъде го няма. Е хубаво да е. Ама аз ги направих достатъчно добре. По-сложно, По-сложно. Виж, чакай да забравим яйцето сега за видя ли? Видиш? Не е заради мен. Добре, че аз пуснах клипа. Така, Цецо, добре, че обърка... Нищо не съм объркал. Добре, че обърка завиването. Аз го направих по сложния начин, да. Че да не забравим яйцата. Сега всичкото ли беше намазано? Да, всичко намаза. Ей, може ли аз да мажа? Мечта ми е от малък. Аз бъдвам мечти. Един вид мазач. Вярно, че по друг начин ги завиват. Видя ли, че по друга Ама то толкова бързо го прави, че аз аз имам една много голяма забележка към нея. Каква? Видеото е за 5 минути, а ние 2 часа си играем двама човека. Тази рецептата става за 5 минути, така че ще имам рекламация към тази рецепта, защото не става за 5 минути. Видеото е 5 минути. Да. Нали, айде 10 да кажеш, като нямаш опит, да стане за 10. И ние от слънцето, те керамиди бяха по-светли сутринта, ни като почнахме. Да, ама то пък си е ясно, че не може да не изисква време такава рецепта, нали? Сега, нека бъдем реалисти. Ицо, ние днеска май направихме нещо, което и двамата не сме го правили никога. Аз съм правил защото нещо друг път, като съм гостувал, обикновено аз съм лаика. Лаика, сега двамата сме лаик да се чувствам. Да, се чувствам като тебе. Пък и аз да изпъкна малко. Сега ще изчакаме малко да втаса, както пише във видеото, на 150-60 градуса, без вентилатор. Цецо, питката ни вече е във фурната. За моя радост
ти нямаш време да я дочакаш. Нямам. За мое. Вземеш повече. Нещастието на едни е щастие за други. Точно така, много субективно нещо е това. Аз се нацапах. Много ти мръсна пристилката е. С брашно. Виж, аз къв съм чист. Който работи, вашия питка ти няма да ядеш. Който не работи, не трябва да яде, така ли? Ти да работиш, не трябва да ядеш. Добре. Беше много забавно. Да, много интересно беше и важното, че загуби спора. Да, бях супер сигурен, че ще спечеля питата. Сам си, между другото, ти така сам си усложни завиването, защото нюнюнци ти на два пъти. Жената го измислила цак, за да е лесно. Аз винаги избирам трудния начин. Ти усложни лесното. Това беше хубавото. Надявам се видеото да ви хареса. Цецо, пак да дойдеш, другия път да имаш повече време, се надявам. Другия път ще направим нещо по-бързо, може би, за приготвяне. Като сърми, изключително бързи са, когато листенците са такива лозовите. Ти ще завивам и 3 часа. О, супер! Голямо завивам. Това искаш да направим, сърмички. Да, лозови класически. Окей. Мисля, че супер ще станат. Ще станат супер, така. Вие харесвайте канала. Абонирайте се за канала, дайте по един лайк, ще има още видеа с Цецо. Както разбрахте, ще правим сърми следващия път, все лесни рецепти. Лозови сърмички, да. Ще го избира някакви по-манички такива, да се мъчи, да се гавра с него. Въобще не се притеснявам. Добре беше, между другото, тази питка, много ми хареса целият процес. Да, и на мен. Беше така... креативно, забавно, забавно вървеше. Оригинално, пък и открих някои таланти такива, за които... Твой път не си подозирал, че притежаваш, да мажеш тесто с масло. Не всеки и да навивам. Даже се пристара. Да. Така. Добре. До нови срещи. До нови срещи. Час и 10 минути по-късно нашата питка е напълно готова. Изглежда много апетитна. Това, което ще направим е да я намажем с масълце. Така прави Диди в нейния клип. Ще видим и авторката на рецептата дали ще я хареса. Как ми са дояди, мале. Ако видеото ви е харесало и резултатът също, абонирайте се за канала, дайте един лайк и до нови срещи. Аз ще оставя в описанието линк към оригиналната рецепта в канала на моята приятелка Диди. Мене една приятелка ми каза, снимайки как се разчупват, нали, как изглеждат отвътре. Викам, човек, аз 80% от това, което правя е за други хора, няма как да те не са за теб, да. Да, нали. Сега ще снимам. Сега ще заснема и разчупване най-вероятно. Сега ще снимам малко и с камерата. Ама нали, то не е толкова рецепт. Аз рецептата ще я дам към тебе. Не знам сега, едва ли ти първата питка да правиш? Правил съм, но преди страшно много години една от най-обикновените. И там пита слънце или как, ама по най-простия начин. Където разстилаш... Тази е също прост модел, той. Този е прост за тебе, да. Това ще видиш на моето видео колко прост модел. Между всичките тези процеси зачистваш, гласиш камера, гласиш камера и т.н. Да, и това. Ой, злорадстваш! Това е любимото ми, да, значи, честно че искам просто да намеря някой дето да я ми изтъчка. Нали? Аз днеска съм намерил. Чай малко забършен да се извън. Има ли вече поле за изява да се излагаме толкова? Не. Колкото се изложихме вече. Не помня колко големи бяха, аз не мога да преценя. Мисля, че толкова бяха, колкото тази чаша. Или като че бяха по-големи, ама... Не бяха. До нови срещи. До нови срещи. Айде, нещо не оцелихме. Айде пак. До нови срещи. До нови срещи. Ей,
Добре, хубаво стана.